Специален поздрав от Рамадан и от Апо, шефа на изолацията, за техните синове Борислав и Марти, най-голямата гордост на фамилията. Момчета с чест и упора, Борислав и Марти, млади лъвове, винаги напред и никога назад не се обръщате. Апо е шефа, човек си име голямо, до него Рамадан, рамо до рамо. Синовете им вървят по правилния път, с уважение печелят целия свят. Борислав и Марти, силата голяма, момчета със сърце и душа богата, от Ихтиман до края на света ще се помни тяхната следа. Чашите високо вдигнете сега, за Борислав, за Марти, за фамилията. Където минат всички ги поздравяват, добрите хора винаги уважават. С работа, чест и силен характер стават мъже с истински номер. А по шефа на изолацията ги гледа с гордост, иска за тях успех и радост. Рамадан до тях подкрепа голяма, семейството е сила и няма измама. Борислав и Марти, момчета корави, истински пичове, никога слаби. От Ихтиман се чува тяхното име, силата им ще остане завинаги. Айде оркестъра да свири до зори, и нека тупат тапаните, нека кларинета плаче. Тази вечер е за Борислав и Марти. Поздрав от Рамадан и от Апо, шефа на изолацията.